Ах, колко е хубаво от Валери Петров. Ах, колко е хубаво! Листата са всички сякаш от блокче за водни боички. Виж, ясенът, който цял в пламък червене, се моли на бука, дай жълто на мене. А жълтият бук му отвръща, съгласен, но дай ми ти първо червено от ясен. И толкова са пъстри и шарени всички, че няма в боичките толкова панички. Какви ти панички? Езикът ни даже не може с думи до край да изкаже колко е хубаво. Валери Петров.